Емилиан Станев. Горска приказка. Край една горска поляна, обрасла с рядка трева и билки, се издигаше грамаден лук. Неговото стъбло, подобно на колона от сив мрамор, се извиваше високо над останалите дървета, да се губеше в величествената корона от клони. Могъщи корени, като дебели смокове, впити в земята на широко, поддържаха и хранеха това чудесно дърво, най-високото в цялата гора. Сутрин, когато изгрееше слънцето, лъчите му докосваха най-напред върха на бук и после слизаха надолу към другите дървета. Твърди, сиво-кафяви гъби и лиши бяха израсли по сенчестата страна на бук. Резедав мъх, нежен като костина русалка, висеше по долните клони, из които се издуваха чворове, прилични на ръбове от стари рани. Под короната на бука тъмнееше малка хралупа. И всяка пролет и есен над нея се появяваха меки, бисерно-сиви гъби, натрупани на гроздове, защото някога дървото беше боледувало. От няколко години насам, в долните клони на бука, две чинки свиваха своето гнездо. Те събираха от самото дърво изсъхнал мъх, развлачена от слънцето и дъждовете кора и сухи лишии, с които виеха кръгло като топка и здраво гнездо. То висеше над една тънка вейка и мъчно можеше да се различи от чворовете и мъха по клоните на бук. От ранна сутрин до късна вечер мъжката чинка пееше възторжена и звънка песничка. Тя напомняше трели на слави. В нежната сянка на могъщото дърво, като в чудесен шатър от златисто-зеленикава коприна, из който играеха слънчеви петна и капки, мъжката чинка пееше, издигнала глава и розовата игушка трептеше и се издуваше. Черните й очички блаженно примижаваха и човек можеше да види с просто око, как сиво-зеленикавата опашка потрепва в ритъма на сърцето й. Далече из гората отекваха нейните весели чуроликания и се смесваха с песните на другите птици. През това време женската чинка току-що бе измътила 7 бледо-гълъбови яйца, малки като лешници. От време на време на бука кацваше кълвач и пълзеше по кората му. Кацваше див гълъб или ястреб, но никоя от тия птици не забелязваше гнездото на чинките. Дори мравките, които лазеха по короната на дървото, не бяха го открили, макар че го търсеха, за да изядат живи голите и слепи птиченца. Притиснати в неговото топло дъно, покрито с перца и мъх. Чинките живееха спокойно и букът ги закриляше с листата си. Една нощ, когато юнското небе изпращаше над върховете на гората бледата светлина на своите дребни сребристи звезди, а дивите цветя на полянката разтваряха чашките си и пълнеха въздуха с благоухания, през гората мина Златка. Безшумна като сянка, Златката дираше плячка, защото беше гладна. Тя се катереше ловко по дърветата и като обдушваше край себе си с плоската си муцунка, прехвърляше се от дърво на дърво. Звездната светлина едва-едва се отразяваше по лъскавата й козина, а тънките й ногти оставяха върху кората на дърветата едва забележими обождения. Така Златката достигна бука, погледна нагоре и подуши стеблото. Заедно с миризмите на билки и на гнила, ланш на шума зверчето усети и миризма на хралупа. То се метна на бука и пропълзя нагоре. В хралупата нямаше нищо, освен за гнила дървесина и сухи листа, които есенните ветрове бяха навели в нея. Златката й отмина и продължи да лази по напречните клони на бука. Никой от птичките не я усети. Мъжката чинка спеше на един клон над гнездото, мушнала глава под крилото си, прилична на топчица мъх,
а женската, притиснала с гърди голите и слепи птиченца, беше разтворила крилцата си, да пази рожбите си от влагата и росата. Тя също спеше с отметната към гърба глава в една неудобна поза, която само майките могат да понасят. Златката претърсваше клоните един по един. Тя знаеше от опит, че птичките предпочитат ниските клони, понеже там са запазени повече от вятъра. Освен това бе чувала песните на мъжката чинка. Тя стъпи на клона, в чието вейки към неговия край висеше гнездото, и като се пазеше да не го разклати, бавно запълзе по него. Женската чинка се събуди. Без да промени своето положение, тя отвори очи и в тях за миг се отрази звездната светлина. Върхът на клона вече се огъваше. Златката се мъчеше да се закрепи и да достигне вейката, на която бе прикрепено гнездото. Женската чинка виждаше очите на звърчето, които фосфорестираха като две горящи синкаво-зелени бездни, но продължаваше да лежи над пиленцата. Защото майчината любов е по-силна от смъртта. Изведнъж Златката се метна, сграби гнездото в лапите си, откъсна го и падна с него на един клон. Там тя заби тънките си като шила зъби в чинката, която изписка. После звърчето изяде птичката и голите пилета бавно, без да бързат, както ядат котките. Мъжката чинка се събуди, но стана на своето място безпомощна и сляпа. Тя издаде няколко тихи и жални звука и дълго време не можеше да се успокои. Щом се нахрани, Златката стана ленива и безразлична. Вмъкна се в хралупата на бука, помърка и заспа. Листата на бука успокоително шептяха, сякаш шумяха далечни води. Дребните звезди пак така лееха мътната си светлина над тъмната гора. Мъжката чинка отново мушна глава под крилото си и пак заприлича на топка мъх. Когато се разсъмна и из гората заигра синкавата светлина на утрото, чинката се събуди и потърси гнездото. Вейката, на която то бе прикрепено, висеше безпомощно. Гнездото се търкаляше в корените на бук, а долу по рядката трева бяха полепнали сиво-зеленикавите перушинки. Дълго време мъжката чинка, жално писука и стревожно вдигната глава, се услушваше, дано чуе гласа на своята другарка. Гората се пробуждаше безкрайно и необятно. Хоризонтът над планината плъмтеше от напиращия изгрев и първите лъчи на слънцето, както всякога, докоснаха върха на бука. Огнени и портокалови петна заиграха по неговата сребриста кора. Грамадното дърво се нежеше. Неговите копринени пази се разлюляха. Жадно поемайки слънчевите лъчи, отгоре надолу затрептяха и зашумяха хилядите копринено меки листа. Сякаш букът се смееше с радостни тръпки. Чинката се спусна на полянката и като клъвна няколко семенца и червейчета, кацна отново на бука. Там тя стоя дълго време замислена и неспокойна. Но когато песните на другите птици изпълниха отвред гората, запя и тя. Радиоколекция чухте Горска приказка. Разказ от Емилиан Станев, изпълнен от Тодор Димитров.